Здравейте хора, аз съм Поли Крокус и така мисля да снимам през ден. Да, днес сега ще снимам как направим снимка, като например тази. Сега ще ви покажа как аз я направих. Не трябва да се опитате да си включвате таймера на телефона и да, например, защото аз ще я правя с лента, естествено, вие там не видяхте. Например, ето така, защото ще ви се получи размазано. Сега ще ви покажа как да го направя, но само трябва да изляза навън. И това ще се случи сега. Ето ме вече навън. Само трябва да си изберете място. Моето е доста мръсно, но сега ще го изчистя. Всичко ще е наред. Трябва да сложим телефона на слоумо. Не знам, може би някъде в някои телефони няма. Може и само на видео, но ще стане малко по-трудно. Вече слоумото е готово. Сега ще видите какво правя. Естествено, няма да ми чувате гласа, за което много се извинявам. Просто нещо става и скрин рекордера ми не иска да ми записва гласа, затова само ще видите какво аз правя. Видяли всичко това, влизаме в програмата Videolip, натискаме на Effects, да, именно на Effects и там има, не знам, нещо като палатка, отдолу пише призма при мен, защото е на руски, но не знам, призм, нещо такова може да пише, нещо като палатка натискате и там ви се получава, сейфвате видеото, нали, естествено аз обичам да си трия всичко, защото няма смисъл да съхранявам, нали, на паметта и след това после влизате и си избирате момента, при мен е така и просто правите скриншот и ви се получава ето тази снимка, вече ви показах. Това беше от мен, аз бях Поли Крокус и ми беше много приятно с вас. Чао! Не забравяйте да се абонирате на моя канал и да празнете един лайк.